Господи, татко, да прочетат Боже, татко тази женитба. Моля те, Господи, в името на Исус. Амин. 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 Ако има кумовете да кажат нещо за тях, нека Бог да благослови теб и цялото ти семейство. Нека целият ти дом, цялата ти рода да служат за Бога. И на тебе също пожелавам. Нека това дете, дето ще се роди, да се роди в Божия храм, да служи на Бога и да е Божие дете. Бъдете благословени с цялото си семейство. Аз благодаря на Бога, че наистина сме кумове на това прекрасно семейство. Нека Бог да ги благослови, нека Бог да им даде според заслуженето. Наистина аз вярвам, че Бог има план за всеки един и нека Бог да ги благослови. Наистина това прекрасно ангелче да се роди тук в нашата църква, да хвали нашия Бог, защото извън Бога ние нямаме живот. Когато Бог е с нас, никой не може да бъде против нас. Бъдете благословени! кумовете се подписват. И сега това венчално свидетелство Яне и от другата страна е дадено за вас и когато винаги погледнете към това свидетелство, да се спомните какво сте обещали пред църквата и пред Бога. Винаги, когато гледате това свидетелство закачено пред вас, да си спомните какво сте направили. Вчера Ани изключила завет с Бога на реката Йордан, а днес сключиха брак със своята половинка и нека винаги да се спомнят, когато гледа това. Не да гледаш към обстоятелствата, към бурите, към проблемите. Погледни към кръста, погледни към Христос. И това 45 глава в Словото Божие на Исаия казва: към мене погледнете и спасени бъдете всички земни краища. Амин. Имате да кажете нещо? Наш Антон.